Здравейте хора, какво става? Аз съм Никола и познайте какво реших да правя днес. Взимам ви в Birthday Week влогът ми, който ще бъде от Плевен, Варна, София, Банско и мисля, че това за сега, така че защо да не направя едно кратко влогче за моята огромна и широка аудитория. Ние сме във влака за Варна от Плевен. Защо сме във влака? Защо пък не? Нямам си почти никакви планове, приятели, всъщност имам доста планове, но просто не мога да ви обясня какви са. Така че ми изпраща една оферта от Booking да ходя в Дубай. Няма да ходя в Дубай, аз нямам пари. Малко се мисля, че съм. Айде бе. Също така да се оплача от българската държавна железница, именно БРЖ, че в купето е плюс 40 градуса. Сега юмерката ще ни чака. Сега ще ви запозная с юмерката. Разбира се, ако реши да участва в влога, той да не рече, аз пак ще го включа. Приятели, ето го юмерката. Сега дойдохме на кафенце. Какъв е плана? Нямаме такъв, май ще ходим до мола. Сега да ви запозная с следващите ни участници в нашия ни влог пък. Визирам този и он е другия, който се крие. Здравейте. Така, елайна ти си. Какво ще кажеш на хората? Нищо. Що? Защото мога. Здравейте от ден 2 от нашето приключение за рожден денническата ми седмица. Че в момента отиваме към Севастопол, защото защо не, ще ходим на кафе или да ядем нещо. Отиваме с автобуса, сами сме този път. Се надяваме да се оправим. Така, току-що слязохме от автобуса, приятели. И само едно нещо до Министерството на спорта на град Варна. От Българската социалистическа партия! Оправете си машините за плащане, ако искате да си купувам билети, защото иначе ме черпите с едно возене. След дойдохме да видим колегите от Happy Севастопол и да оценим каква е храната от 1 до 10. Няма да оценяваме, защото сме слушатели, но... Така, тук ще дойдохме ние в мола, все пак някак да не похарчим някакви пари във Варна и познайте какво си купихме. Купихме си една консерва Айкос хора, много фенси упаковка, випаджийско такова като за мен, все пак като ме видите и си казвате випаджия на хоризонта. Майко да не чува. Айде, приятели, с едно матча лате. Отиваме в момента на дискотека, отиваме към Плаза, не съм пиян, така би се струва. Така, в момента сме в Плаза. Ще се опитам да правя влог, но не обещавам нищо. Забравяйте ви кажа, че в момента празнуваме мой рожден ден, който е след 2 дни и неговия, който беше преди 2 дни. Току-що изпратихме първият ни VIP гост, а именно Явор. Що беше качен на таксито? Но човека си помисли, Сам да кажа, че след малко ще ядем пица. И после като видя пияния Явор за срожената му коса и се пила. Аз сме горе-долу на средата. Аз сме горе-долу на средата на влога. Не съм на лайв! Показваме другите участници. 7 души сме вътре. И аз 8. Лек апдейт, че 4 часа и 4 минути и ние се опитваме да се приберем, но ключовете не са в нас, това е проблема. Така, добър ден на всички оцелели, ден 3, започваме с едно айрянче, до вечера сме на кръчма. Пролета, кръчетата на аудито, пролет, лято, есен, зип, аудито, все сервиза. Окей. Учеме ние на кафе, положението е... Здравейте, дами и господа. Вие сте във влога на Никола. Кой гледаш много бяло? Значи наистина си много бял, брат. Какво че става? Болен ли си? Чуй да пустим Не, че е лошо. Не, това е заради Плаза с нощи. Така, в момента сме на кръчма. Така, хора, тук що си духнаха свещите. Ето ми е тортата, каквото е останало. Така, в момента часът е 10:06 сутринта. Отиваме най-лошото наистина. Отиваме към гарата, моята VIP лимузина за 11 лева до Плевен.
прибираме се към Плевен, после не знам вече какво става, честно. В момента сме на гара Плевен, току-що пристигнахме. В момента е 4 без 4 минути, влакът закъсня с половин час, но знаете ли защо? Защото се прецака на някаква гара и трябваше да го чакам не знам колко време, но както и да е се тая, така че се прибираме и ще видим какво ще правим. Сега сме си у нас и след малко си лягам и утре в 10 сутринта пътуваме към София. Много бързах и не можах да ви влогна много, но сме в Софийското метро, приятели. И сега, както ви казах, почивам да подпиша един договор, да занеса ни бомбони и това е. Аз съм в момента, почивам си най-после. Вече ми е именния ден, но нямам проблеми нерви. Оправихме си багажа за Банско. Направо се виждаме сутринта. Добро утро на следващия ден и сега си да оправяме багажа и тръгваме. Така хора, запалихме си сребърната количка и е време да потегляме. Преди това трябва да минем през аптека because we have a little problem, but that's not a problem, like, yeah. Okay. Готови ли сме за Банско? Ето ги пристигат. Болни, не болни, айде Банско. С виното за 7 лева. Това правилно го разбрах. Точно така. Моля! Приятели, в момента пътуваме. Цирка Жико! Цирка Жико! Цирка Жико! Бой идеш на Филип! Малък проблем имаме. Не ни се отваря вратата, хора, и сега чакаме собственичката на апартамента да дойде, ако изобщо ще дойде и да ни даде ключ. 10 минути по-късно още чакаме някой да ни отвори вратата. Хора, вижте, забележете. Картата е счупена, чипът е... Виждате ли го? Вече имаме ключ. Хайде, давайте си. Айде. Така, в момента, гледайте турбата на Lidl, това не е платена популяризация. С риза сме. Бисерка, за къде така се спретнахте? Аутфитът ни за кръчмата. Не мога да ви покажа, защото имам отгоре кожено яке. Ще умра ли от студ? Ще умра от студ, но от студ умри газар бати. Тост. Лек. Мнението ни за тази механа нямаше нито едно хора, приятели, но няма проблеми. Всъщност има, ама все тая. Ценяваме я от 1 до 10. 7, мама. Защото няма хора, има ключеци. Оркестъра са малко надмени, защото казаха на една маса, аре, бегайте, вие нямате пари. Така че 6-7, нещо е такова. Ако ще идвате, всъщност ако ще идвате към Баско, можете да я посетите. Това е. Колко ще оцените кръчмата? 5 и това е щедро. 5. Седмица. Антонио? 6. Сега се прибираме, малко е хладничко. Имахме проблем с влизането. Знаете ли какво стана? Като скачихме на асансьора, ни викна додолу и долу нямаше никой. Светеше, нищо не светеше, беше изгасена лампата. И аз викам, хора, давайте бързо някой да ни убие. Ние може да... За такова се ключа... Как се казва? Заяде ключа, аз викам, хора, давайте някой да не ни убие. И през това време асансьора ходи нагоре надолу и дзънка там, като е пристигнал на етажа. Изведнъж като някакъв като излиза от асансьора, той бил охраната. И аз викам, че се оплаших. Аз казал, насрах се. Това казал, насрах се върху мен. Може би на майтап ми го каза. Сваляй гащите, аз идвам. Е, така ми е, хора, да гледаме Слави да Clashers. Стари дядо! Джингл бел, дингалинга, дингалинга, дингалинга. Усели ли го това? Той изви. Джингл бел, дингалинга, дингалинга, дингалинга. Има ли нещо там?
втори ден кръчма, не ме гледайте на каква кръчма. Във втори ден Банско, не ме гледайте на какво приличам. Събрахме за повече хора от обикновено. 7 души сме и аз. 8. И отиваме на някакво парти. Не съм алкохоличка, Ще пием ли? Ще пием. но пивам по една-две чашки. Коментари имам ли? Нямам. Добър вечер, поредна вечер е положението точно така. Хора, пълна пръсканица. Тук що си поръчахме 3 литра коктейл. Как хора не правят 3 литрови коктейли, заради това си взехме просто обикновени, така че на здраве. И на здраве за втори път. Пъхме да си купим патронче, разбира се и малко хелче, защото Red Bull е 6 лева в Банско, но няма проблеми. В момента е 5 часа. Не сме пияни, само така ви изглежда. Си пия колкото искам. От 8:30 сме на кръчма, после сме на дискотека. Не се пръскам, само така ви изглежда. Не е вярно, пръскам се. Така, в момента е 5 часа и малко, не знам точно колко. Отиваме ние към хотела, взимаме си банските и отиваме на спа. След това отиваме на кръчма и на дискотека. Всичко е наред. Отиваме на басейн в един друг хотел, така че имаме бански, хавлия, всичко е наред. В момента сме на басейн, положението наистина се пръска от всякъде. Всичко е наред. След 2 часа сме на кръчма, няма и толкова. Първо играем на тротуара хоро, след това сме в басейн. Точно така. Басейна. Отвънка. Точно така. Някой иска ли да се включи? Hello, YouTube! How you doing? Здравейте, приятели! И здравейте на всички! Здравейте на всички. Да не се задавите, че ме виждате. 7 вечерта. Прибираме се с гащите навън. Така е, учиме на кръчма. Така, сега отиваме на дискотека. На кръчма отиваме. Звъня, сърцето ми го няма. Успах малко 20 минути, половин час. И продължаваме. Хора на Тони Стораро сме! Се копае, какви са тези движения пък ваши? Завок! Аз съм от Разлог, малко играла си, което... Казвам какво искам да кажа. Искам... Току-що се заговорихме с всякакви рандом момчета. Положението е страхотно. Завога! Айде, Никола Ангел. Ти мен ден! Има ли? Аха! Ще те смажа. Сега се прибираме. 4 часа е през нощта. Всичко е наред. Не сме пияни. Ще ядем картофи с честен. А от колко години пиете всеки ден? Аз бира пия за да ме видя, че пари имам и такова по центъра. Така, добро утро на следващия ден. Ето го Антонио, Гергана е някъде в банята, няма да ви показвам, че се оправя. Ето е Гергана. Един бърз аутфит чек. Отиваме да снимаме едно видео за Cool Travel. Да се запишете на бригада, между другото, с моят код, Никола25. Ще получите отстъпка. Да спомена факта, че се чувствам като Дора изследователката. Защото хора, дори не знам къде съм. Тук на някакви улици сме, имаме да ходим още 10 минути. Аз едвам ходя в момента. Отиваме да снимаме видео, което може да гледате в TikTok. Всъщност не знам къде ще го гледате или не ще снимаме, но... TikTok, Instagram на Cool Travel. Ще интервюраме студенти. Да, Честит празник, студенти! Честит празник! Merry Christmas, everyone! Аре, от тук да купим патронче. Да последвате Cool Travel България
И с Никола 25 можете да се възползвате от допълнителна отстъпка. Каква си антилопа! Газела! Така, сега че ме на басенчето в хотела. Айде на здраве, още един път, не знам кой път пореден. Така че изгонихме целия басейн, само не останахме. Кажете нещо за влога! Така, отиваме на последната ни кръчма, хора, за Банско за този сезон. Ох, мама ми звъни, чакайте. Мама днеска пържила картофи. Аз можах да си намеря лопедиума, А за какво ти е лопедиума? щата ми се ака. Ти ми го и казва! Не бе, акам! Отиди ми закуската! Всеки с проблемите си общо взето е тук в Банско. Обичам Банско! Отиваме към кръчмата и спращат ни подобаващо от центъра на Банско. Така ли е? Или кръчмата в Банско, която може да рекламираме без пари, защо пък не. Оценката ми е 9 от 10. Махаме една единичка само защото няма така повече джангъра, ама то, нали знаете, трябва и спокойни вечери. Но 9 от 10, това е много силна оценка за моя милост дадена. Ще ги побъркам тези мискарници, ще ги побъркам. Така, включваме се еспресо тук с жена ми. Колегата вика, че няма жангър. Ето ви меди. Топ кръчма. Воденицата Банско. 10 от 10. 10 от 10. Така дойде ни основното, ядем боб. Боб с старец. Какво е старец, не разбрах, но ядем боб. Кажи на хората какво ядеш. Мишмаш с пържена сланинка. Антонио яде там някакви изгъзи си. Пилешко с авокадо, круша и синьо сирене. Свилката яде някакви манджурлаци, той някакви картофи и пиле. Айде. Скоро намерих Борис Дали. Ние се включихме с здравец, за вашето здраве и за нашата красота. За здраве и берекет на новата година. В момента се прибираме от кръчмата. Си допиваме на домашно. Какво да ви кажа, момчета? Значи, много ми е хубаво, вижте момчето тук е заредил Финландия, не знам какво е. Един здравец за здраве. О, ей, живо, здраво, право, корало. Като е истински 21 годишни ще играем на Брейнбокс. Пречи ми, един ще си вмолив. Имам пясъчен часовник. Айде на страна. Днеска малко така лежерно. Все пак сме студентите, парите спърчиха на 3-4 ден. Видиш половин час оглеждаш, а не се Хора и България да ни дадат питата на гея фама блузата. На здраве. И ти ако не си я запомнил, Така, току-що бихме нашите колеги, приятели, познати. От 2 на 10. Бихме ги на Кент Купе. 15. Само да кажа, че нашите знаци бяха благодарение на Младено TikTok. Благодаря ти, Магдалина Гараз. Щастлив молив, Магдалина Граз и Свилка Ностър. И Свилка Многосвита. Личанка. Магдалена Грас. Магдалина Грасина. О май гад. Отврат. И аз просто написах, Веселка, приличаш ми на щастлив молив. На другия ден сме вече 12 на обяд. Ние сме готови, стегнали сме си багажите. И сме готови да ходим да купим някакви сувенирчета, защото забравихме. Ако не купим сувенирчета, това ще го изрежа от влога. Ни го бюджета след 8 декември. Имаме като за един куп сандвичи за едно кафенце. Положението е от това, ако изтрезнителни закуски и яденето. Така, легендата гласи, че още се разхожда студенти с бутилки дори след 8 декември. Ти очува са ужасни, не ги гледайте, просто някакви други в колата. Идваме към колата и потегляме към София. Прибираме се, пожелайте ни да стигнем успешно след това Банско. Ата вика дай пари за харчене. Така, може да кажете чао за влога. Айде, Антонио, кажи чао за влога. Успешно. Снимки. Тази снимка съм я снимал. Да. Така, кажи чао за влога. Чао. В момента сме до Парадайс, вече сме в София, не знам дали ви го казах, не помня. Но отиваме след малко на едно кафенце и мисля, че тук трябва успешно вече да приключи нашия влог, така че много благодаря, че го изгледахте. На който го изгледал, разбира се, можете да ме последвате в Instagram, в TikTok и тук в YouTube, така че това е. Ай!